И така, твой ден продължава. Заедно с колегата Таня Петрова, журналист в Вестник Сега, без реформа кабинетът вдигна заплатите на всички чиновници. Захванахме с твоята разработка, позволявам си да си говорим на ти, нарушавайки стандартите в телевизионния ефир, защото се познаваме. Добре дошла, радвам се да те видя. Здравейте на всички. И за пореден път, всъщност, сега ще ни разкажеш в детайли за това какво се случва на финала на редовното правителство, увеличение на заплатите в администрацията, имаме конкретика като числа. Преди това обаче ще си позволя като журналист да поискам твоето мнение журналистическо по отношение на служебния кабинет. Людмила Петкова е новия финансов министър, също така да кажем. Да, аз лично се надявам служебното правителство малко да успокои политическата обстановка, защото като че ли на всички ни омръзна от това нагнетяване на политическо напрежение. Честно казано, не ми се вярва много, че ще се получи с оглед на разкритията за контрабандни канали и високо ниво на корупция. Но наистина надеждата ми е, че тези хора с поведението си поне ще се опитат да овладеят страстите. Не е много хубаво, че остана господин Калин Стоянов на поста си, защото към него има натрупано много голямо недоверие, което ще пречи на целия политически дебат в предстоящите дни. Предполагам, че ще пречи и на по-спокойно организиране на предсрочните избори. Но аз, честно казано, се надявам господин Главчев да успее така да смъкне малко нивото на напрежение. Очакваш това нещо и по-скоро си оптимист или... имаш такива очаквания, да, без да правиш прогноза. По-скоро това са ми надеждите. Да. Той изглежда така един спокоен човек, солиден. Наистина крещендото от последните седмици идва в повече на всичките и на нас като журналисти, а пък предполагам, че на хората отдавна им омръзнало да гледат политически циркове, надговаряне. Още повече, че Народното събрание продължава да функционира и ако те не успокоят малко така нивото на разговор, аз очаквам, че активността на изборите ще бъде много ниска. И още нещо, преди да влезем в темата на разработката ти в Вестник Сега, фокуса, като че ли в изявленията до момента, е предстоящия вот. Дали той ще бъде честен и прозрачен. Опитаха се колегите, конкретно Нели Тодорова, тя го зададе въпроса към Главчев на влизане в сградата на Министерския съвет. Дали ще бъдат честни и прозрачни изборите в контекста на сюжета, който се разиграва от едната страна е главният секретар Живко Коцев, подадена, оттеглена оставка с обявление за това как е натискан. От другата страна е Калин Стоянов, вътрешния министър, за когото пък Румен Радев тази сутрин каза, че ако той назначава служебен кабинет, няма да го запази на поста. В този смисъл смяташе, че тази тема ще бъде и политически употребена и допълнително ще ерозира доверието в изборния процес и разбира се очакванията ти за самата организация от служебния кабинет и ЦИК. За съжаление, очакванията ми са, че ще имаме политическо използване на всичките сюжети, които и това напрежение в МВР ще се отрази на доверието към изборния процес. Единственият начин на хората все пак да отидат към урните с някаква вяра в случващото се, според мен е да няма никакви технически гафове. Помним на предните избори онази безумна история с кода, взимането на кода, споровете, това нормално ли е, беше не е нормално. И беше отменено машинното гласуване. Да, отмяната на машинното гласуване. Просто не може да си позволи служебното правителство да има такова нещо този път. Защото наистина на фона на едни политически атаки към ръководството на МВР ще се добавят и чисто експертните и тогава наистина не можем да говорим за никакво доверие в изборния процес. Много е важно и да спрат постоянните коментари честни ли са изборите, защото това е едно самосбъдващо се пророчество. Ние постоянно питаме честни ли са, честни ли са, честни ли са. И на човек му остава впечатление, че не са. Нали? Независимо какво се случва технически отзад. Добре, и влизаме вече в това какво се случи на финала на редовния кабинет на ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната Демократична България. Ще си позволя да зачета твоята разработка. За пореден път, вместо реформа в възнагражденията на чиновниците, се стигна до разпределяне на милиони левове на калпак. Новият модел на заплащане в администрацията, от който се очакваше да отстрани диспропорциите между бедни и богати министерства и агенции, всъщност се оказа вдигане с твърда сума на абсолютно всички заплати. И да влезем в конкретика. Често казано, аз съм много разочарована от това, което предложи финансовото министерство и кабинета Денков като цяло по тема възнаграждения в администрацията. Изобщо не очаквах това.
Ако зрителите си спомнят, Асен Василев от есента говори за големи диспропорции, как ще се покажат тези диспропорции, как оптимизиране, ще се, как ще се компенсират. И в един момент имаме действие, което води до разпиляване на огромен ресурс. Защото когато вдигаш на калпак заплатите на 50 и кусур хиляди служители с някакви съвсем близки една до друга суми и не отстраняваш никакви диспропорции, всъщност ти си излъгал обществото, защото в закона за държавния бюджет ти си обещал да направиш реформа, а всъщност си раздал едни пари, е така. И резултата се вижда, има много голямо напрежение, вече има закани за стачки на държавни служители, които не са доволни от това, което се случи. Каква е сумата, която се предвижда, да кажем? В момента с това свое постановление правителството разпредели 270 милиона лева. Това е една много сериозна сума. Има цели системи, които могат да се надяват на такива ръстове. В държавната администрация буквално се сипаха водопад от пари миналата година и по-миналата година покрай тези политически кризи. Всяко ново правителство идва, вдига заплатите в отделни министерства, изключително големи изкривявания. В момента не можем въобще да говорим за модел на заплащане и това е поредното правителство, което просто за едни пари ги хвърли на всички. И още нещо ще цитирам от разработката, за да визуализираме на нашите зрители. Вдигат се рязко и минималните възнаграждения за всички нива в администрацията и като конкретика, като пример, си посочила за 6-те най-низки нива от 933, то става 1400 лева възнаграждението. Тук попадат стажанти, сътрудници, изпълнители без опит. Да, тук трябва да се признае, че сегашният модел поддържаше много ниски минимални заплати на много нива, включително не само на стажантските, ами и на експертни нива имаше минимални заплати. Обидно. Да, те всъщност не са реални, защото никой не постъпва на заплата 933 лева. Съмнявам се, с изключение на най-бедните структури, които точно те трябваше да са обект на реформата. Като ние всичките ги знаем, социални агенции, цели системи има, които са с много ниски възнаграждения. И тук, което искаш да кажеш всъщност, или поне от това, което аз разбирам, че фокуса е насочен към всички, а не конкретика за решаване на проблем в конкретен сектор, където наистина има нужда от дофинансиране. Точно така. Значи, когато дигаш заплати на абсолютно всички с твърда сумата се колебае между 200 и 300 лева на човек, ти не постигаш абсолютно нищо от това, което си обещал на хората, не решаваш никакви проблеми с възнагражденията. Хора, които получават 4 пъти повече от други на сходни постове, продължават да си взимат високите заплати, плюс увеличението и имаш едни служители в държавната администрация с силно подценен труд, силно демотивирани цели системи, които не могат да си намерят кадри, защото заплащането е наистина по-ниско от на чистачка. От вдигането на минималните заплати и необходимостта да получат по-висока твърда добавка за достигането им ще се възползват 8377 служители. За някои обаче, от които увеличението може да достигне реално до 98% спрямо получаваното в момента. И това всъщност визуализира тази диспропорция. Да, просто има някои служители, които наистина са с много ниски заплати. При тях, като въвеждаме сега по-високи минимални заплати, ще се почувства скок. Но ресурсът буквално се разпилява. Няма никаква логика да вдигаш на топ платени кадри в администрацията с същата сума 200-300 лева. Абсолютно всички получават тази гарантирана добавка. Това няма нищо общо нито с направените заявки за реформа, нито с някакъв що-годе приличен модел на заплащане на труда. Разказваш за исторически диспропорции с безпринципно вдигане на индивидуалните основни месечни заплати в отделни министерства. Знаем ли кои са тези министерства, за как да го конкретизираме, може би, като процент или число някакво? Ами, ние очаквахме точно това от финансовия министър. Да седне, да извади министерствата, в които няма бюджет за раздаване на ДМС-та и тези, в които се раздават големи ДМС-та. Това, което се случи миналата седмица, не просто нямаме модел, ами те изобщо не са включили ДМС-та в анализа и съответно изобщо са изключени, това е допълнително материално стимулиране, бонусите на чиновници. Всяка година ги гледаме, особено декември месец. Да. Т.е. цялото това нещо е сложено в една голяма скоба. Никой не го е анализирал. Не се вижда къде има пари за бонуси, къде няма пари за бонуси. Това нещо е махнато и се занимаваме с едни индивидуални основни заплати, които, както ти каза, в отделни министерства, всеки каквото е успял да се докопа в Министерски съвет, се е докопал. Между другото, чест прави на администрацията на Министерски съвет, признали са си го в прав текст, че в резултат на такива безпринципни вдигания, и това е написано черно на бяло, имаме ръст на разходите за заплати с близо 1 милиард лева.
това не са пари жълти стотинки. Я ми кажи, изглежда ли ти картината като на предизборно действие? И тук, може би, за да си отговорим на този въпрос, е важен да споменем и тайминга, времето, конкретния момент, в който се издава това постановление на Министерството. И аз си го помислих това нещо. Мисля, че не беше редно в последната седмица да се случи. Но тук има едно обяснение, че определенето на тези нива на заплащания са свързани с бюджетния процес. Финансовото министерство в интерес наистина се забави с всичкото. Това и съответно кабинета. Забавиха го този анализ, но така прието в последната седмица, изглежда наистина предизборно. Нещо повече, аз очаквам да допускам, че може нещо да бъде отменено. Защото министерствата сега трябва да направят... А как се отменя това? Как се прави новото правителство назад? Може да направи крачка назад. Разбрах. Поне така ми се струва възможно на фона на юридически проблеми, които възникват със самото решение. Таня, остани в студиото ни, защото искам да обобщим темата и след включването на Благой Бекриев. Сега отиваме към един пример на работници, които получиха увеличение на заплатите с това решение на правителството, а именно служителите от Изпълнителна агенция Автомобилна администрация в цялата страна, които, припомням, преди 10 дни обявиха ефективни стачни действия. Разбираме, че това ще сложи край на протестите им. Но сколко реално се увеличават заплатите им, сега ще ни разкаже Благой Бекриев. Благо, здравей! И наистина да кажеш дали с това увеличение на практика приключват стачните действия в този конкретен сектор, защото тук с Таня си говорим за това, че най-вероятно ще има протести. Здравейте! Служителите от Изпълнителната агенция Автомобилна администрация поискаха 6 неща към държавата, едното от които беше именно 30% увеличение на заплатите. Разбираме, че има вече постигнато споразумение, именно с това последно решение на правителството. До мен сега е Стойчо Стойчев. Здравейте! Действително ли това увеличение, което получавате, слага край на ефективните ви стачни действия? Слага край на ефективните стачни действия. От вчера имаме сключено споразумение с работодателя в лицето на изпълнителния директор. Но независимо от техния край, нашите искания не са напълно изпълнени. Какво не е напълно изпълнено? Не е на лице размерът на увеличение на възнаграждението в такъв, какъвто ние сме го претендирали първоначално. Колко поискахте и колко ви дадоха? Значи на нас ни трябваха около 3 милиона, дали са ни около 1,5 милиона, като тук следва да се отчете, че ние считаме, че стачката наистина е постигнала своя успех, тъй като спрямо отпуснатите пари към Министерство на транспорта, Изпълнителна агенция по автомобилна администрация получава около половината, което очевидно се е отразило, тъй като има и администрации, които получават по около 300 хиляди лева, по около 600 хиляди лева. В сравнение с тях, ние наистина доста голяма част получаваме. Равномерни ли стават сега заплатите на всички или отново има диспропорции? За едни повече, за други по-малко? С постановлението на Министерски съвет са указани точни правила как следва да бъдат дигнати възнагражденията на служителите, като целта на това постановление е да бъдат намалени тези диспропорции, но въпреки всичко те ще продължават да бъдат в размер, който не е окей за служителите, изпълняващи еднакви служби, наети на една и съща длъжност и изпълняващи едни и същи функции. Дайте пример. Казахте, че около 1200 лева сега е заплатата, трудовото възнаграждение на един инспектор в ДАИ. С повишението, колко става заплатата сега? Това, което ние разбрахме и очакваме, е, че средно с около 200 лева ще бъдат дигнати заплатите на хората, което означава, че ако един инспектор получава 1200, той ще започне да получава 1400, но ако един инспектор получава 1600, ще започне да получава 1800. Как намирате това решение? Как го определяте за това повишение? Ами, като цяло, с оглед на ситуацията, сме доволни, че сме постигнали успех, но въпреки всичко, това нас не удовлетворява. В тази връзка, министъра на транспорта, доколкото имаме информация, и замминистъра са поели ангажимент да се търсят допълнително средства, както и в стачното споразумение сме записали, че чрез Съвет за социално сътрудничество ще работим съвместно за постигане на тези цели. Частично сте постигнали успех в искането за по-високи заплати. Но какво се случва с средствата за работно облекло? Това аз вчера успях да видя мострите, които са за униформите. Те са много добри и очакваме да бъдат дадени на служителите другия месец. Другия проблем е
всъщност недостига на работници и на служители. Как се решава този проблем? Имаме обещание, макар и устно от изпълнителния директор, че в момента се търсят 120 бройки да бъдат отпуснати на агенцията за повишаване на контрола. Говорите за цялата страна? За цялата страна, да. Добре, благодаря ви. Прекратявате стачните действия, доколкото разбрах. И 200 лева за увеличение на заплатите за всеки един служител в автомобилната администрация, така ли? Нещо такова трябва да се получи, да. А от кога ще получите реално увеличението? Постановлението на Министерски съвет е обвързано с срокове. Тези срокове не могат да бъдат пропуснати от изпълнителния директор при едно добро стечение на обстоятелствата този месец. Още от този месец. Много ви благодаря. Такава е ситуацията с служителите от автомобилната администрация, които са бюджетни служители. Те получиха частично удовлетворение на искането за по-високи заплати. Благодарим ти, Благо, за това включване. Да, сумата на практика е наполовина, която те са получили. Но както си говорихме с теб, имат надежда да получат още коментара ти по този въпрос. И всъщност да кажем, кои са онези пък сектори, които са готови да излязат на стачки, за които ти подозираш, че наистина ще излязат на улицата или ще имат стачни действия в работния съден. Вече имаше съобщение, че ще протестират от областната администрация на София област. Човекът беше много рационален и така се вижда как влиза в бувките на държавата, но всъщност даже беше твърде благ на фона на това, което е направено. Може да се каже, че държавата в лицето на правителството с това свое решение пилее ресурс, който може да отиде за тези хора и за други като тях с обидни възнаграждения от 1200 лева. Какъв е този инспектор с 1200 лева заплата? На финала сме и понеже си говорихме, има ръст на назначенията. В първи момент аз не можах да включа какво е посланието тук и какъв е извода. Разкажи на нашите зрители. Честите политически кризи доведоха до някакъв разгул в администрацията. За съжаление, моето заключение е такова. Имаме разгул финансов с безконтролно дигане на разходите за заплати и имаме разгул по линия на назначенията. 2022 година имаме удвоени стойности на назначените хора в администрацията. Това се вижда и в бордове на държавни фирми, вижда се навсякъде, където могат да се правят назначения. И аз се надявам наистина това кадруване и това пилеене на държавни пари да спре, на публични средства. Благодаря ти много за това гостуване. Очакваме те отново, разбира се. Таня Петрова, колега журналист от Вестник Сега. Новините.